И здравейте, Келоксел, аз съм Хесен369 и днес ще поиграем малко на Survival. Ще видим какво ще успеем да направим примерно за половин час да игра. И да съберем малко дърт в началото. Бат, това злато ли е, бе? Ама той има някакви стълби надолу, бе, бат. Леле. Гробницата на Рамзес 2. Уоу. Това е всичко е диаманти, бе. Леле. Всичко направено диаманти. Какво е 106? Бас якото. Това моля се взима, бе. Мах якото е. Чай продължим напред, какво има. Емералди. Майко, бах такъв. Нека видим колко си лаком. Надолу. Тук се вижда там надолу. Допада. Опа. Леле. Мале, всичко е пълно с диаманти. Майко. Бах ти късмета, как го намерих това? Ще продължим напред. Всичко може да се взима. Златото не е много полезно на живота. Златните купищата не са красиви. Не бях виждал толкова диаманти на едно място. Това трябва за затворници. Вилиджерите. Пак е. Тръгнем нагоре. Ако бера всичко това. Кокошки. Прасета. Нищо. Още диаманти, бах такъв. Не бях виждал толкова диаманти на едно място, сериозно. Леле. Леле, колко ценни работи събрах. Map made by Hesен369. Изненада мапа правен от мене. Всичко това го знаех и беше нагласено, както предполагате, нали? Исках просто малко да забава, нали, да е интересно. Ако искате да играете моя мап, ми пишете, аз ще ви дам скайп в описанието, пишете ми, аз ще ви го пратя да го играете. Мисля, че играхте моя мап. Това беше от мен, аз бях Хесен369, благодаря за гледането.